Първо имаме триъгълник ABC, оглавяща BL, пресича CD, която е, тук имаме D, CD е височина, и се пресичат в точка M, M е тук. Права през точката M успоредна на AB, ето тази е правата, пресича BC в точка P. Ако BC към PC се отнесат както 1 към 2, периметъра на триъгълника е 36, ето тук ще го подчертая, намерете дължината на страната BC. Ми добре, аз съм кръстил ъгъл DBL алфа или там бета. DBL тук. Да, бета. Добре. Понеже ъгополовяща, ъгъл BLP също е бета. Понеже P е правата P е успорена на AB, става, че ъгъл DBL е равен на ъгъл BMP, понеже се кръсни. Така получихме един равнобедрен триъгълник и MP равно на PB. И имаме катет срещу 30 градуса. Имаме в правоъгълния триъгълник, нали, ако ъгъл CMP е 90 градуса, понеже са съответни ъгли, CMP. Да, и там, това е 90 градуса. Имаме едно хикс, значи един от катетите е хикс, а пък хипотенузата е два пъти хикс. Значи имаме 30 градуса. Значи ъгъл DCB е 30 градуса. Тоест, ако тук ти е хикс, тук ти е два пъти хикс. Да. Okay. Имаме горе 30 градуса. От това намираме, че ъгъл B е равен на 60 градуса и бета е 30 градуса. И вече имаме еднакви триъгълници. Триъгълник DBC е еднакъв на LCB. По първи признак се получава. И така става, че ъгъл C е 60 градуса. И щом имаме, че ъгъл B и ъгъл C са 60 градуса, значи ъгъл A е 60 градуса и става, че триъгълник ABC е равностранен. И от това, че е равностранен, имаме, че периметъра на триъгълника е 36 см, значи 3 пъти по хикс е равно на 36. Защо да е 3 пъти хикс, нали? Имаме тук 3 пъти хикс, тук 3 пъти хикс и тук 3 пъти хикс. Или ти ги взимаш по-отделно страните? Аз взимам по-отделно страни, защото се пита цялата BC колко е за това. Защото в началото почнахме да слагаме, значи можем да ги направим Y и тогава 3 пъти Y е 36 и страната и е става Y 3. Е равно на 12, значи BC е равно на 12 см. Супер.